Номер 4 Елис Джен. Аплодисменти. Ред да поставя хореографа Дилия Стефанова. Подаръци от журито светя от нашия певец Ивайло. Очакваме втората класирала се за финала в Разград. Второто място на Мис Беловец. Дами и господа, това е номер... Кой номер? Не съм казал кой номер. Съжалявам. Никой не е обявил, аз питах. Не може така. Сами да решават. Аз съм човека, който трябва да кажа кой. Аз попитах публиката да ни подсказа, това ще ви кажа. Това е номер 2, Мелис Хасанова. Тя се класира за финала в Разград, получава рейта от хореографа Дилия Стефанова. Подаръци от журито Цветя от Ивайло. Това е Ивайло много пътите, много пътите. Много ви моля, много ви моля. Няма как, дами и господа, на тия млади момичета за първи път да ги раздават, това че те бъркат. Те се бъркат за първи път и това мероприятие, това е конкурс. Така. Вече последните думи тази вечер от мен ще бъдат за първото място. Момичето, което ще носи короната Мис Беловец 2012 и това е номер